Темата ни тази сутрин ще бъде да бъдеш като Исус, да работиш като Исус. Има нещо, което всеки трябва да носи със себе си. Това са Библиите ни. Тези от вас, които нямат Библии, моля седнете до някой, който има. Защо? Защото живеем във време, в което някои хора са взели фатално решение. Има хора, които вярват в това, което казва проповедника. Мислят си, че щом проповедника е преминал през определено обучение и е научил определени неща, тогава той би трябвало да има връзка с Бога и каквото и да каже е достоверно. Брати и сестри, ако разсъждавате по този начин, вместо да получите благословение, може да получите проклятие. Казвам това, защото в Еремия 17:5 Библията казва: проклет да бъде оня човек, който уповава на човека и прави плътта своя мишца. Много хора днес са готови да чуят това, което казва техния любим говорител. И щом този говорител използва думи като светилище, трите ангела, термини, отнасящи се към настоящата истина, ние вярваме, че каквото и да каже е истина. Брати и сестри, това е опасен начин на мислене. Трябва да слушаме какво казват хората, да си водим записки и когато се приберем в къщи, трябва да изучим сами въпроса и да проверим дали всичко, което казвате е точно. В Еремия 17:5 се казва: проклет да бъде оня човек, който уповава на човека и прави плътта своя мишца. 2 стиха по-надолу в стих 7 се казва: благословен да бъде оня човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ. Всички днес ние стоим между благословение и проклятие. Ще разберете кое получавате от това, на кого се доверявате. Най-добрият начин да демонстрирате публично, че вярвате на това, което казва Бог, а не това, което казва човек, е като идвате на църква с своите Библии. Идвайки на църква с Библиите си, вие потвърждавате: готов съм да чуя не какво казва човек, а какво казва Бог. Носите ли своите Библии? Може ли да ги дигнете високо? Амин. Слава на Бог. Ако нямате Библии, моля седнете до някой, който има, защото ви обещавам, че днес ще изучаваме Божието Слово. Днес няма да се фокусираме на проповядването, но на изучаването на Библията. Сещам се за една госпожа, казва се Елън Уайт, обича много нейните писания и ги вземам на сериозно. В книгата Евангелизъм на страница 363 се казва: вместо да има толкова много проповеди, Божи народ трябва да изследва писанията, текст по текст, за да знаят в какво вярват. Вярвам, че живеем точно в такова време, а вие трябва да изучаваме текст по текст, за да знаем точно в какво вярваме. Знаете ли защо? Защото в Свидетелства към църквата, том 7, страница 707, същата авторка казва: има много, които изповядват, че вярват в настоящата истина, но не знаят точно в какво вярват. Тя казва: това ще е до момента, когато дойдат изпитанията. Тогава ще разберем колко са били объркани идеите ни за това, което сме си мислили, че е истината. Така че, брати и сестри, насърчавам ви. Днес ще изучаваме. Съгласни ли сте? Моля се, освен Библиите си, да се носите и лист и химикал. Ще изучаваме Библията, защото е крайно време делото да бъде завършено. Не просто поддържано. Бог иска да види делото си завършено. На това ще се концентрираме днес. Преди да продължим с изучаването, ще ви помоля, доколкото можете, да коленичим и да се посветим на Бог, за да може Той да говори дълбоко на нашите сърца и да отвори очите ни, за да видим чудесни неща. Небесни Татко, толкова сме благодарни за тази красива съботна сутрин. Татко, разбирам, че тук отдавна не е валяло. Татко, както тази суха земя била суха толкова дълго време, така и сърцата на много от нас са сухи, както и ходенето с Исус. Но чрез този чудесен символ на дъжда, който ти изпращаш отново и отново, моля се това да напомня на всички нас за изливането на ранния и късния дъжд,
който иска да излезеш на своя народ чрез служението на Святия Дух. Татко, моля те, нека силата на небето ни бъде подарена, за да можем не само да започнем делото, но като Исус и да завършим делото, за да можем накрая да се отидем в къщи и да бъдем с Теб. Господи, оставям се в Твоите ръце, моля се, ако има някой грях, който още не съм изповядал, моля те, подсети ми за него, за да може да го изповядам, изоставя и победа чрез Твоята милост. Направи същото за всички ми братя и сестри, Господи, защото не искаме да имаме слаби места. Моля те, скъпи Боже, отвори очите ни и ни помогни да видим чудесни неща от Твоето Слово. Благодарим Ти предварително за небесните благословения, които ще дадеш на всички нас. Сега, когато учим какво означава да бъдем като Исус и да работим като Исус, благодарим Ти, Господи, че чуваш молитвата ни. В името на Исус. Амин. Общата тема на всички вести е: време е да. Какво да направим с делото? Да го завършим, нали? Съгласни ли сте, че за да научим как да завършим делото, първо трябва да разберем какво е делото? Какво е делото, за да можем да го завършим? Няма по-лошо от това някой да ви изкара на полето и да ви каже: отиди и свърши малко работа, а вие се оглеждате и казвате: каква е точно работата, за да мога да я свърша? Бог иска да разберем какво точно е делото, на което трябва да се фокусираме сега, за да може това дело не само да бъде започнато, но и завършено. Ще ви поканя да отворите 10 глава на Откровение. В Откровение 10 глава разбираме накратко какво е делото, което Бог иска да завърши в нас и в мен. Това е дело, което Бог извършва в Светая Светих на Небесното светилище точно сега. Но, брати и сестри, Небесното светилище не може да бъде изчистено, ако Бог няма един чист народ. Когато изучавате Левит 16 глава, от 16 до 19 стих, ще осъзнаете, че Бог иска да очисти светилището. Но в Левит 16:30 се казва, че Бог трябва да има един чист народ. Единствен начин Небесното светилище да бъде очистено е Бог да има един чист народ. Вижте как Откровение изяснява това. В Откровение 10 глава е представена историята на адвентното движение. Често хората отварят книгата Откровение, за да докажат, че адвентната църква е пророкувана. Отваряме Откровение 12 глава, това е една изключителна глава. Но основата на адвентната църква е в 10 глава на Откровение. Там разбираме, че едно от най-великите неща, които Бог иска да постигне, Откровение 10:7, но че в дните на гласа на седмия ангел, който се приготви да затръби, кое ще бъде изпълнено? Тогава ще се изпълни тайната на Бога. Както Той е благовестил на своите слуги пророците. Тук става дума за велика тайна, която Бог иска да изпълни в своя народ. Тази тайна няма да бъде започната. Бог иска да види как тази тайна ще се изпълни. Чуди се, каква ли е тази тайна? Нека да отворим Колосяни 1 глава. Изучаваме текст по текст. Амин. В Колосяни 1 глава ще получим по-ясно разбиране каква е тази тайна. Бог иска да изпълни това в своя народ и аз вярвам, че Той го прави. Няма причина аз и вие да не бъдем част от това. Колосяни 1 глава. Нека да видим какво казва Библията. Когато отворите, моля кажете амин, за да знам. В Колосяни 1:27 разбираме по-добре каква е тази велика тайна, която Бог иска да завърши в своя народ. Ето какво казва Библията. Колосяни 1:27, на които Божията воля беше да яви какво е между езичниците. Богатството на славата на тая тайна, сиреч Христос във вас, надеждата на славата. Тази велика Божия тайна, която Той иска да види изпълнена в Неговия народ, е Исус, Неговия характер, Неговите мисли, Неговото дело, да бъде точно копирано във вас и мен.
Това е тайната, която Бог иска да изпълни във вас и мен. Нека видим как се проявява тази истина. Библията е ясна. Казва ли се Христос около вас, надеждата на славата? Това ли се казва? Не. Казва се Христос във вас, надеждата на славата. Христос ще бъде във вас и мен и Той ще разкрие себе си. Чудя се, кое е най-явният начин, по който Исус ще открие себе си. Нека ви попитам нещо. Живеене в или пребиваване в? Виждате ли разлика между двете? Да живее в някой и да пребивавам в някой. Има ли разлика или са синоними? Какво мислите? Ако кажа, добре дошли в моето жилище, говоря за това къде живея? Ако кажа, добре дошли в скромният ми дом, говоря за място, в което живея? Възможно е да живея и да пребивавам да са синоними. В Библията се казва, че има тайна, която Бог иска да изпълни във вас и мен. Каква е тази тайна? Христос ще се разкрие в нас, а Той е нашата надежда на слава. Как Христос прави това? Отворете 1 Йоаново 3 глава. Има начин, по който Христос иска да завърши това дело в нас. Библията казва в 1 Йоаново 3 глава, обърнете внимание на това, защото е много важно. Това е делото, което трябва да бъде завършено във вас и мен. 1 Йоаново 3 глава. Когато отворите, моля, кажете амин. Помнете, изучаваме Библията. Забележете какво казва Библията в 1 Йоаново 3:6. Щом Исус е в мен, това означава, че Той живее в мен, така ли? А щом Исус е в мен, аз също живея в Него. Така ли е? Точно така е. Какъв е резултатът от Христос в мен и аз в Него? 1 Йоаново 3:6. Вижте какво казва Библията. Никой, който пребъдва в Него, не съгрешава. Разбрахте ли това? Ако живее в Христос, ако живеете в Христос, ако живеем заедно и сме едно, тогава, братя и сестри, същата опитност, която Исус е имал, ще е опитността, която аз и вие ще имаме. Библията казва, че Исус е бил изкушен във всичко. В Евреи 4, 15 и 16 се казва, Той беше изкушен във всичко. Изкушението грях ли е? Изкушението и греха са различни неща. Амин. Изкушението е предшественика. В зависимост от това, какво ще направим с изкушението, или ще сгрешим, или няма да сгрешим. Ако приемем изкушението, ако го поканим, то ще се превърне в грях. Ако отблъснем изкушението, имаме победа над греха. В Библията се казва, че Исус беше изкушен във всичко, но пак без грях. Това трябва да е опитността на Божия народ. Когато това стане, делото ще бъде завършено. Притчи Христови, страница 34. Когато характерът на Христос се възпроизведе съвършено в Неговия народ, тогава Той ще дойде, за да го обяви за свое притежание. Преди 166 години Исус влезе в небесното светилище. Мислите ли, че Той наистина е искал да чака 166 години? Скоро ще станат 167. Мислите ли, че Исус е искал това да продължи толкова дълго? Много хора казват, само ако излезем и раздадем достатъчно листовки. Има ли нещо лошо в това да се раздават листовки? Не. Но някои си мислят, че делото е да раздаваме листовки. Някои си мислят, че делото е да покажем на хората как да се отърват от месото и да им покажем как да се хранят с растителна храна. Има ли нещо лошо в това? Не, няма нищо лошо. Някои си мислят, че делото е да организираме семинари и да представим на хората 28-те основни учения на църквата на адвентистите от седмия ден. Някои си казват, това е делото. Брати и сестри, от години представяме на хората вегетарианска диета. Представяме на хората
28-те основни учения на нашата църква. От много години правим това. Представяме на хората всякакви различни реформи, но проблемът е, че Исус все още не е дошъл. Това означава, че нещо с делото не е наред. Целта на Исус е била да завърши делото. Защо иска Исус човечеството да спре да му съгрешава? Кажи го отново, сестро. Има нещо още по-дълбоко. Отворете Исаия 59. Трябва да разберем това, защото това са спирачките. Това спира Исус. Това е причината Исус да не може да завърши делото в небесното светилище сега. Библията казва в Исаия 59 глава. Когато отворите, кажете амин. Библията е толкова ясна. Много лесно е да се разбере. Исаия 59:2. Забележете какво казва Библията. Прочетете го с мен. Но вашите беззакония са ви отлъчили от Бога ви и вашите грехове са скрили лицето му от вас, та не ще да ви чува. Често задавам този въпрос. Съпруг и съпруга обичат се един друг, женени са, и двамата са християни. Те се обичат много и копнеят да бъдат един с друг, но нещо се е случило. Един от двамата се е поддал на слабостта си, решил да наруши 7-та заповед и изневерил. Лошо ли е това? Ужасно е. Изневерил. В крайна сметка разбрал, че това, което е направил, е било погрешно. Когато осъзнал, че е съгрешил, той си казал: трябва да се върна при моята съпруга. Трябва да се опитам да оправя нещата. Прибира се, чука на вратата, вярната съпруга отваря вратата и казва да. Съпруга и казва: оплесках нещата, осъзнавам, че допуснах ужасна грешка, наруших брачния обет. Можеш ли да ме простиш? Моля те, нека се върна при теб. Съпругата казва: наистина ли мислиш това, което казваш? Да, искрен съм. Съпругата казва: добре, прибери се в къщи, нека да възстановим брака си. Неверният съпруг казва: чудесно, ето какво ще направя. Тъй като имаме мазе, жената, с която ти изневерих, ще живее в мазето. Тя ще си живее в мазето, ще прекарвам 4 дни седмично с теб. Съпругата: ще прекарвам 3 дни седмично с жената, с която ти изневерих. Просто искам да поддържам връзката си с нея. Въпрос: ако бяхте съпругата, бихте ли се съгласили с това предложение? Не, нали? Съпругът се върнал и казал: ще прекарвам с теб 5 дни седмично и само 2 дни с другата жена. Само 2 дни. Ще прекарам повечето време с теб. Бихте ли се съгласили? Не. Да кажем, че съпругът се връща още веднъж и казва: ще ти давам 6 дни и 21 часа от времето си. Искам само 3 часа с другата жена. Колко от вас биха се съгласили на това? Никой. Нека ви попитам нещо. Колко от вас биха казали на този съпруг: чуй, ако изобщо има някаква надежда да се съберем, ще ми дадеш всичко или нищо? Колко от вас мислят, че ако ще се възстановява връзката, съпруга трябва да е наясно, че ще даде всичко или нищо? Колко от вас са съгласни? Всички. Чуйте, братя и сестри. Щом аз и вие можем да разберем, че единственият начин да оцелее един земен брак е като двойката се оттърве напълно от третия човек, който е разрушил връзката, можем да разберем това. Защо тогава на Божия народ днес му е трудно да разбере този принцип? Отнасяйки се към небесния брак,
Библията казва, че грехът е накарал Бог да отвърне лицето си от нас. Единствен начин Бог отново да общува със своя народ лице в лице е като се отърве от третия. Как се нарича третия? Грях. Грях. Днес хората се опитват да преговарят с Бога. Господи, ще ти дам 4 дни. Изучаване на Библията, молитва, сутрешно и вечерно богослужение и хваление. Но ми дай 3 дни с моя мил грях. С това, което знам, че е погрешно, но продължавам да си играя с него. Има хора, които се опитват да вървят с Исус в името на настоящата истина. Бог казва, ти не би се съгласил с това, ако се отнасяше за земен брак. Защо си мислиш, че аз ще се съглася за това, когато става дума за небесните неща? Някои хора идват отново и казват, добре Господи, ще ти дам 5 дни. Изучаване на Библията, хваление, посвещение, ще свидетелствам, ще разнасям листовки. Дай ми поне 2 дни с моя мил грях. Нека не се отказвам от него. Бог казва, няма да стане. Някои хора отиват при него отново и казват, Господи, 6 дни и 21 часа, хваление, изучаване на Библията, молитва, посвещение, разнасяне на листовки. Само ми дай 3 часа с тази музика, която знам, че не трябва да слушам. С тези програми, които знам, че не трябва да гледам. С тези приятели, които не насочват моя ум към небето, но към светското. С какъвто и грях или задоволяване. Много хора днес се опитват да преговарят с Бога. Но Бог казва, всичко или нищо. Делото, което Бог иска да завърши в нас, е да даде пълна победа над греха. А това означава, че вие и аз ще стигнем до момента, в който ще обичаме Бога толкова много, че ще предпочитем да умрем, отколкото да му съгрешим дори и веднъж. Колко от нас обичат Исус така? Това иска Бог да разберем. Може да се организирате колкото си искате евангелизации, може да каните хората да говорят, да проповядват и така нататък. Но докато не стигнем до момента, в който да обичаме Христос и да мразим греха, делото няма да бъде завършено. Така че, говорейки за завършване на делото, не говорим за повече евангелизации или за създаване на повече листовки или начини за евангелизиране. Няма нищо лошо в тези неща, но, брати и сестри, това не е делото. Делото е Христос да бъде разкрит в нас, Неговия характер и Неговия образ съвършено представени в нас. Затова Елън Уайт казва в книгата Ранни писания, страница 64 от оригинала, времето е почти свършило. Въпросът е, отрезавате ли прелесния образ на Исус така, както трябва? Ангелът казва, пригответе се, пригответе се, пригответе се. Ще трябва да умираме за света така, както никога не... Трябва да умрете за света. Това е делото, което Бог иска да изпълни. Ако разбирате какво е делото, кажете амин. Нека да отворим Филипяни 2 глава. Нека да видим как това може да бъде постигнато. Нека да видим как това може да бъде постигнато. Ако разберем това, знаете ли, моля се да нямаме още една година за такъв вид срещи, защото най-накрая Божия народ може да завърши делото. Библията казва в Филипяни 2 глава, как това дело ще бъде завършено в вас и мен. Когато отворите Филипяни 2 глава, кажете амин. Ето как Библията представя това. Стих 5. Това е много важно. В Филипяните 2.5 Библията казва, имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Исус Христос. Бог казва това с една особена цел. Какво иска Бог да бъде в нас? Христовото съзнание, Христовия ум. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус. Това се връзва много добре с това, което прочетахме от Притчи Христови. В Притчи Христови 34 страница се казва, когато характерът на Христос се възпроизведе съвършено в Неговия народ, тогава Той ще дойде. Именно това са спирачките.
Не още евангелизации или раздаване на още книги, листовки и така нататък. Христос чака вие и аз да му се предадем напълно, за да може Той да отрази характера си в нас напълно. Често казвам, че Исус ще се върне за една купчина огледала. Исус ще се върне за една купчина огледала. Той ще се върне за група хора, в които Той може да види себе си съвършенно. Това прави огледалото. Огледалото ти показва кой си. Това е делото на Христос. В Филипяните 2:5 се казва: имайте у себе си същото съзнание, същия ум, който беше и у Христос Исус. Защо това е важно? Отворете Притчи 23 глава. Там ще разберем защо това е толкова важно да имам ума на Исус Христос. Притчи 23. Когато отворите, кажете амин. Казва се: защото каквито са мислите в душата му. Когато Библията използва думата душа, сърце, се има предвид умът. Сърцето, разбира се, не е част от тялото, която мисли. Учените открили, че в сърцето се намират невротрансмитери. Ние използваме ума, за да мислим, разсъждаваме и обмисляме. Казва се: защото каквито са мислите в душата му, такъв е и той. Ако имам Христовия ум, това означава, че Христовия характер ще бъде разкрит в мен. Павел казва: трябва да имате Христовият ум. Ако искате делото да бъде завършено, трябва да умрете. Умът, който имаме сега, трябва да бъде унищожен. Нуждаем се от нов ум. Нуждаем се от умът на Исус Христос. Нуждаем се от Христовия ум, защото ако го имаме, ще имаме Христовия характер. Това, което минава през ума, се разкрива в характера. Защо това е важно? Искам да ви покажа нещо за Христовия характер. Отворете 1 Йоаново 5 глава. Не, първо отворете Филипяните 2 глава. След това ще се върнем на 1 Йоаново. Филипяни 2 глава. Искам да видите как Библията представя това тук. Говорим за това как делото може да бъде завършено, да бъдем като Исус. Единствен начин делото да бъде завършено е да бъда като Исус. Ако бъда като Исус, аз трябва да работя като Исус. Вижте какво казва Библията. Филипяните 2:5. Когато отворите, кажете амин. Библията казва в Филипяни 2:5 и 6. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенство с Бога. Исус е бил равен с Отец. Той не мислил, че взема нещо от Отец, тъй като е бил равен с Него. Това не е било проблем. Той е бил напълно равен с Отец. Забележите какво се казва в 7 стих. Но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците, и като се мери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Библията е много ясна. Ако аз и вие ще бъдем като Исус, трябва да правим също, което Исус е правил. В Библията се казва, че въпреки, че е бил напълно равен с Отец, любовта го мотивира. Той видя човека в грешното му състояние. Знаеше, че слепеца може да отведе слепеца единствено до ямата. Исус видя, че ако остави човека сам, той ще се самоунищожи. Ще се самоунищожи. Любовта го мотивира. Той каза: Отче, въпреки, че съм равен с теб, хората трябва да бъдат спасени. Обичам хората толкова много, че съм готов да сляза от това равенство. Имаше това равенство, но реши да не го използва. Той каза: ще взема на себе си не само образът на човек. Той можеше да дойде на тази земя като цар, но писанията казват: той дойде като слуга и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. С други думи, Бог казва: ако ще бъдете като Исус, ще трябва да отразявате Неговия характер. За да завършите делото, трябва да работите като Исус. Какво е било Исусовото дело? Той е бил слуга на слугите.
Във всяка стъпка на живота си той беше слуга. Нека да отворим Йоан 5 глава. Внимавайте. Ето колко дълбоко е било Христовото служене. Брати и сестри, трябва да се запитате, такъв ли съм? Можем да кажем, разбирам това. Но, брати и сестри, интелектуалното разбиране на истината няма да спаси нито една душа. Животът на Исус, страница 307 се казва, че това, което е заблудило толкова много фарисеите, било, че те са си мислили, че щом разбират истината, това е било праведност. Но те не живеели истината, която разбирали. Можем да си кажем, знам всичките тези текстове, Филипяните 2.5, знам Йоан 5 глава и така нататък. Брати и сестри, въпросът е, живеете ли това? Истината, която трябва да ни спаси, може и да ни осъди. Ако знаем да правим добро, а не го правим, се казва в Яков 4.17. Това е грях. А какво прави греха? Кара Бог да отвърне лицето си от нас. Говорим за основните учения. Въпросът е, живеем ли ги? Ако не, те няма да са ни от полза. Всъщност ще ни наранят, ако ги знаем, а не ги живеем. Йоан 5. Когато отворите, кажете амин. Вижте какво казва Библията в Йоан 5.30. Тук става дума за отношението на Исус като слуга. Ние трябва да бъдем като Исус и да работим като Исус. Вижте как е работил Исус. Йоан 5.30. Аз не мога да върша нищо от себе си. Отсъждам както чувам. И моят съд е справедлив. Защото не искам моята воля, но волята на онзи, който ме е пратил. Такова ли е вашето отношение? Така ли живеете? Исус казва, аз не мога да върша нищо от себе си. Такова ли е отношението ни? Или религията ни е малко от мен и малко от Христос? Има някои неща, които правя, само аз. Има някои неща, които мога да оставя на Исус. Или сте достигнали до момента в вървението си с Исус, в който казвате, Господи, сам не мога да направя нищо. И това не е нещо, което само казвате с устните си, но го и живеете. Когато ви помоля да направите нещо, преди да го направите, ще го обмислите. Ще прецените, ще се помолите за това, ще четете в Божието Слово за ръководство. Ще получите ръководство от Бог, преди да действате, защото такъв беше живота на Исус. Помните ли, че Мария отиде при него и каза, чуй, свърши им виното. Исус каза, чуй, още не се е изпълнило времето ми. След като Исус обсъди това с отца си, тогава направи чудото с виното. Така ли е? Исус живя живот. Сам не мога да направя нищо. Ако Исус трябваше да купи кола днес, знаете ли, че той щеше да се моли, преди да я купи? Нямаше просто да оглежда и да казва, ще взема тази кола, защото има хубав волан. Или тази, защото има това или това. Той щеше да обмисли с молитва. Нямаше просто да каже, колко добре изглежда тази кола, спортна. Той би обмислил, колко души мога да кача в тази кола. Той винаги обмисляше. Ако работеше в някой магазин, мислите ли, че щеше да е работник, който да стане незабелязан? Или дори на най-обикновен пост, той би работил отлично. Въпросът е, ние работим ли отлично? Във всяка сфера на живота си казваше, аз не мога да върша нищо от себе си. Само това, което е волята на отца ми, това ще направя. Това е умът на Исус. Той е бил невероятен слуга до такава степен. Нека видим какво се казва в Йоан 4. Това е нещо дълбоко. Исус толкова е бил заед с това да завърши делото, че, брати и сестри, понякога той е забравил за храната. Някой от нас днес, когато коремчето се обади, казваме, да, господарю, даваме на коремчето всичко, което иска. Знаете ли, че дори когато Исус е бил гладен, Божието дело е било това, за което той е мислил. Йоан 4 глава. Ето какво казва Библията, 31 стих. Ето го Христос, той работи, говори с жената на кладенеца, разкрива и се като Месия. Тя изтича и казва на всички. Вижте какво казва Библията в Йоан 4 глава. Когато отворите, кажете амин. В Йоан 4, 31.
това време учениците молиха Исус: „Учителю, яж!“ Казали: „Исусе, работиш твърде много, трябва да хапнеш нещо.“ Казват: „Учителю, яж!“ А той им казва: „Аз имам храна да ям, за която вие не знаете.“ За какво ли е говорил? Затова учениците казаха помежду си: „Дали би някой да му е донесъл нещо за ядене?“ Прочетете 34 стих с мен. Исус им казва: „Моята храна е да изпълня волята на онзи, който ме е пратил, и да довърша неговото дело.“ Завършването на делото е било приоритет за Исус в такава степен, че когато е било време за ядене, Исус казва: „Завършването на делото е толкова сладко, че за мен се е превърнало почти в храна. Съхранил съм думите на устата му повече от нужната си храна.“ Това ли е вашата опитност днес, брати и сестри? Трябва да разберем, че ако делото ще бъде завършено, трябва да бъдем като Исус и да работим като Исус. Защото да бъдеш като Исус е да работиш като Исус. Исус имаше толкова силна небесна любов, че във всеки аспект на живота си Той искаше да даде живот на другите. Вие такива ли сте? Това е важно, защото трябва да разберете нещо. В Марко 1.15 ще разберем нещо за мотивацията. Исус не просто искал да завърши делото. Имало е един по-велик мотив, който го е движил. Искам да обърнете внимание на този мотив, защото нещата, които са мотивирали Христос, трябва да мотивират и нас. Амин. В Марко 1 глава ще видите едно от нещата, които са мотивирали Христос. Всеки, който прави нещо, трябва да бъде мотивиран. Искам да видите една от основните мотивации в живота на Исус, която го е карала да върши делото така, както го е вършил. Библията казва в Марко 1, ако сте там, кажете амин. Марк 1.15, казвайки: „Времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието.“ В този текст намира една от най-големите мотивации на Исус в Неговото служене. Ако искаме да бъдем като Исус, трябва да изучаваме живота Му. Кое те мотивираше? Кое те караше да правиш нещата, които правеше? Библията ни показва в Марко 1.15 каква е тази мотивация според текста. Току-що го видяхте. Нещо мотивираше Исус да върши делото, което вършеше. Какво е това нещо? Какво? Призив за покаяние. Добре. Друго? Времето се изпълни. Чуйте този цитат от живота на Исус, страница 233. Акцентът. Чуйте. Обърнете внимание на какво е наблегнал Исус. Акцентът на Христовата проповед бе: „Времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието.“ Така както бе предадена от самия Спасител, евангелската вест бе основана върху пророчествата. На кое беше основано Христовото благовестие? Пророчествата. Тогава какво трябва да знаем ние? Пророчествата. Ако аз и вие разберем пророчествата, тогава ще разберем и времето. А когато видим времето, че почти е приключило, тогава това ще ни мотивира да работим, чувствайки спешност. Проблемът с много вярващи днес не е, че не вярваме, че делото трябва да бъде завършено. Някои от нас обаче са твърде мързеливи и бездейни. Някои се дърпат. Един брат ми каза: „Човече, не вярвам, че Откровение 13 глава ще се изпълни в следващите 200 години. Точно така ми каза, 200 години. Казах: „Така ли?“ Той каза: „Да.“ Той не разбира времето, затова е и бездеен. Защото, брати и сестри, акцентът на Христовото дело, това, което го мотивираше, беше, че той видя, че времето се беше изпълнило. Времето, за което той говори, се намира в Даниил 9 глава. Нека отворим Даниил 9. Тук намираме времето, за което Исус казва, че се е изпълнило. Брати и сестри, ще видим някои неща, които ще свържем едно с друго, за да разберем кое мотивираше Исус, за да може аз да бъда мотивиран по същия начин и да правя това, което Той правеше.
да бъда като Исус, да работя като Исус. Даниил 9 глава. Когато отворите, кажете амин. Даниил 9, 24 и 25. 70 седмици са определени за твоите люди и за святия ти град, за въздържанието на престъплението, за довършване на греховете и за правене умилостивение за беззаконието и да се въведе вечна правда, да се запечата видението и пророчеството и да се помаже пред светият. Знай проче и разбери, че от излизането на заповедта да се съгради изново Иерусалим до княза Месия ще бъдат 7 седмици и за 62 седмици ще се съгради изново с улици и окоп, макар и в размирни времена. Исус ще дойде, за да изпълни това пророчество, защото също това пророчество предсказва кога Месия ще дойде на сцената. Когато Исус беше помазан от Йоан Кръстител и започна своето служене, той каза: времето се изпълни. Имал е предвид пророчеството в Даниил 9 глава. Знаел е, че времето почти е приключило. Знаел е, че благодатното време за многове народ е било към края си. Знаел е, че делото, което е трябвало да се изпълни, е трябвало да го изпълни бързо. Любовта го е мотивирала да призове народа си. И фарисеи, и бирници. Исус казал: моля ви, покайте се и приемете благовестието. Това е била мотивацията му. Това е било делото му. Знаете ли защо това е толкова важно? Отворете Откровение 13 глава. Тук намираме нещо много силно. Откровение 13. Когато отворите, кажете амин. Ето какво казва Библията в Откровение 13 глава от 11 до 17 стих. И видях друг звяр, който възлизаше от земята, и имаше 2 рога, прилични на агнешки, а говореше като змей. Той упражняваше всичката власт на първия звяр в неговото присъствие и принуди земята и живеещите на нея да се поклонят на първия звяр, чиято смъртносна рана бе оздравяла и вършеше големи знамения, до там, защото да направи и огън да излиза от небето на земята пред човеците, и мамеше живеещите на земята чрез знаменията, които му беше позволено да извърши през звяра, като казваше на живеещите на земята да направят образ на звяра, който беше ранен от сабета, и оздравя, и позволи му се да даде дишане на звяровия образ, така, защото звяровия образ да продума, също и да направи да бъдат избити оние, които не се покланят на звяровия образ, и принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен оне, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. На тази земя ще настъпи голяма криза, братя и сестри. Ще бъде разкрит белега на звяра. Това, което ми е на сърцето, е, че ние знаем тези неща, но трябва да подготвим света за тях. Колкото повече чета от вдъхновените писания, толкова повече виждам, че докато се опитваме да подготвим света, ние също трябва да се подготвим. Великата борба, страница 608 от оригинала, тук се казва нещо, на което вие и аз наистина трябва да обърнем внимание. Когато бурята наближи, една голяма група хора изповядвали, че вярват в третата ангелска вест. Кои са тези? Баптистите, евангелистите, католиците. Кои са тези? Това са адвентистите от седмия ден. Казва ни се, когато бурята наближи, една голяма група хора изповядвали, че вярват в третата ангелска вест, но неосветени чрез послушание към истината, ще се откажат и ще се присъединят към редиците на противниците. Те ще станат най-жестоките врагове на предишните си братя. Когато дойде времето да отхвърлим белега на звяра, не само тези, които са извън църквата,
ще се откажат. Вдъхновеното писание ни казва, че голяма група в църквата ще се откажат. Когато Исус погледна своя народ, това, което го мотивира да върши и да завърши делото, той видя, че не само целият свят е в беда, неговия народ е в беда. Неговия народ не е бил готов да го приеме. В том 5 на свидетелства към църквата, страница 136, се казва: чуйте това. Когато Христовата религия се презира най-много, когато законът му е най-ненавиждан, тогава нашата ревност трябва да е най-гореща и коражът и твърдостта ни непоклатими. Да стоим в защита на истината и правдата. Когато мнозинството ни напусне, кой ще ни напусне? Кой ще ни напусне? Мнозинството. Искаш да кажеш, че това, което се казва в великата борба за голямата група хора, те сега са наречени мнозинството. Колко адвентисти има по света? Братя и сестри, 16 милиона. И се казва, че едно мнозинство ще напусне. Защо? Защото не са се осветили чрез послушание на истината. Те разбират истината. Могат да я обясняват, но не са позволили на Святия Дух да живее в сърцата им, за да може да живеят истината. Познавате ли такива хора? Възможно ли е това да сте вие? Доволни ли сте от това да бъдете такива, каквито сте? Или позволявате на истината да освети сърцето ви? Това ми е на сърце, защото искам да ви покажа една презентация набързо. Берегът на звяра, това е или каквото казва интернет, или каквото казва самия звяр. Най-добрият начин да се здобием с информация е да отидем пред самия източник. Какво казват те? Ето какво казват. В катехизис на прекръстилите си по католическата доктрина от Гайерман, страница 50, е зададен въпроса: кой ден е съботата, шабат? Събота е шабат. Защо пазим неделята вместо съботата? Защото католическата църква пренася светостта от събота на неделя. Казват го много ясно. Ние направихме това. Вярата на бащите ни е казано много ясно на страница 72-73. Може да прочете Библията от Битие до Откровение и няма да намерите нито един стих, който да узаконява освещаването на неделята. Писанията изискват спазване на съботата. Това го казват те. Освен това казват: неделята е католическа институция и изискването да бъде спазвана може да се защити само от католическите принципи. Така че идеята ходим на църква в неделя, защото Исус възкръсна тогава, в първи ден от седмицата, това са измислици. Те казват ясно: това не е библейско. Това е наша институция. Ние я основахме. Това е важно, защото от началото до края на писанията няма нито един текст, който да потвърди промяната на седмичното поклонение. От последния ден на седмицата на първия. Искам да ви кажа нещо. Католически сантел, Света Катерина, 21 май 1995 година, ето какво казват. Вероятно най-дръзкото нещо, това го казва самата католическа църква, най-дръзкото нещо, най-революционната промяна, която църквата е правила, е станала през първи век. Какво направили? Святия ден, шабат, бил променен от събота на неделя, не поради напътствие от писанията, но църквата, чувствайки силата си, прави това. Хората, които си мислят, че писанията са единствен авторитет, логично трябва да станат адвентисти от самия ден и да пазят съботата. Това го казват те. Никой не е плашно да го кажат. Казват го. Още едно изказване, католически запис, 1 септември 1923.
Неделята е нашия знак за авторитет. Опитваме се да разберем какъв е берега на звяра от самия звяр. Знаем, че Рим е звяра. Тук се казва какъв е знака им. Неделята е нашия знак за авторитет. Църквата е над Библията. И тази промяна за пазене на съботата е доказателство за този факт. Казват го много ясно. Берега на звяра е налагането да се спазва неделята. В Дайс Домини папа Йоан Павел II казва: празнуването на християнската неделя остава на прага на третото хилядолетие неделим елемент от християнската ни идентичност. Християните трябва да направят усилия и да бъдат сигурни, че граждански закони ще уважат задължението им да спазват неделята свята. Можем да знаем, че това се приближава и до вас, и до мен. Когато видим как хората ще направят закони, които ще ни принудят да пазим неделята, на 22 март 2001 година президента Буш направи интересно изявление. Най-добрият начин да уважим папа Павел II, един истински велик човек, е да вземем на сериозно неговите учения, да слушаме думите му и да ги вкараме в действие тук, в Америка. Това е предизвикателство, което трябва да приемем. Подготвя почвата. Докато го прави, се случват още някои неща. Когато папата умря, те се покланят пред него. Нещо се случи през 2008 година. Интересно е, че в Откровение 13 глава се казва, че те ще направят образ. Това означава, че заповедта няма да дойде отгоре, но отдолу нагоре. Това означава, те ще направят образ. Автодилъри искат свободна неделя. Дилърите на коли искат да имат свободна неделя, за да прекарат време с семейството си. Няма лошо, няма нищо лошо, но брати и сестри, тук се казва, изправени сме пред стръмен икономически спад, който става някой от тях без работа. Автодилърите в Орегон ще се обърнат към законодателната власт. Чакай малко. Защо ще ходят при законодателната власт? Иска да се почива в неделя. Защо трябва да се месят в закона? Просто да се вземат свободна неделя. Но те не правят това. Искат закон. Списание Таймс, 2004 година, защо неделята вече не е специална? Говори се за връщане към закон за спазване на неделята. Сини закони. В Нюзуек се казва, почивахме на седмия ден. Може би тези сини закони не са толкова откачени. Известни статии има хора, които агитират тези закони отдолу. Например, комисията на конференциите на епископите на Европейското общество, тук се казва мобилизация за защита на неделята на европейско ниво. Това не се случва просто в Америка, но и в целия свят. Разпространява се навсякъде, брати и сестри. Мама и татко са наши в неделя. Отново виждаме хора отдолу, които казват: узаконете, направете закон, хората да спазват неделята. Вижте този стих. И мамеше живеещите на земята, че знаменията, които му беше позволено да завърши през звяра, като казваше на живеещите на земята да направят образ на звяра. Откровение 13:14. Какъв точно е този образ на звяра? Великата борба, страница 270. Не забравяйте този цитат. Какъв е образът на звяра? Тук се казва много ясно. Когато ръководните църкви на Съединените щати, обединени около доктринални общи за всички, повлияят на държавата да наложи изискванията им, да подкрепи нарежданията им, тогава протестантската Америка ще е изградила образ на римската иерархия. Когато видите всички църкви да се обединяват, когато се опитат да обединят църква и държава, и когато църквата кара държавата да прави това, което тя иска, тогава виждаме издигането на образа на звяра. Защо това е толкова важно днес? Защото през 2006 година се основават две неща. Комисията 10 заповеди. Евреи, мюсюлмани и всякакви видове християни се събират заедно. Всъщност през 2006 година християнските църкви се обединяват. Сформират християнските църкви заедно. Такива групи се обединяват. От 2006 виждаме бързо обединяване на църква и държава в голям мащаб. Скоро ще бъде наложен неделен закон, а Божия народ все още не желая да бъде осветен чрез послушание към истината. И знаете ли какво ще се случи? Когато неделният закон бъде наложен, това ще бъде един голям изпит за Божия народ.
Когато дойде този изпит за Божий народ, брати и сестри, това няма да бъде просто един голям изпит. В Великата борба, 605 страница се каза, че това ще е последният изпит. Виждаме всичката агитация. Знаете ли защо все още не е наложен неделният закон? Не защото дяволът не е готов. Дяволът е готов, но Бог го възпрепятства. Защото знае, че народът му не е готов. Защо Божий народ не е готов? Защото не му позволяваме да изпълни Божията тайна в нас. Когато дойде неделният закон, този изпит ще стане сериозно. Исус разбра това. Той видя, че народът му е в опасност. Знаеше, че ще дойде време, когато ще бъдат изправени пред много сериозен изпит. Това мотивира Исус да работи, да призове хората да се покаят за греховете си, да им помогне да видят истинското си състояние, за да може да се предадат изцяло и напълно на Исус. Това е делото на Божия народ днес. Имаме работа както вътре, така и навън. Трябва да предупредим както собствения си народ, така и целия свят. Това беше делото на Йоан Кръстител. Йоан каза: покайте се, фарисеи и садукеи, тези вътре. Той също казва: покайте се, бирници и грешници, тези отвън. Йоан извърши нещо велико, защото работи и в църквата, и извън църквата. Това е нашето дело. Говорим за това да бъдем като Исус и да работим като Исус. Първо трябва да разберем какво е делото. Какво е делото? Делото е Божията тайна, изпълнена. А това е Исус във вас, надеждата на славата. Христос, изявен във вас и мен, дава определен плод. Какъв е този плод? Ще бъдем изкушени във всичко, но с Божията милост няма да се поддадем на греха. Защото Исус беше изкушен във всичко и не се поддаде на греха. Но за да имаме тази опитност, трябва да имаме ум Христов. А какъв беше Христос? Той беше слуга. Вие и аз трябва да бъдем слуги. Неговото служене беше дълбоко. Той казва: сам не мога да направя нищо. Това означава, че вие и аз сами не можем да направим нищо. Не можете да си взимате ваши решения. Бог взема решенията вместо вас. Вие трябва да служите на две групи хора, тези в църквата и тези извън нея. Трябва да им помагате да преживеят Божията тайна. Исус вършеше делото си, основавайки се на пророчествата, и затова чувстваше спешност. Вие и аз трябва да вършим делото си, основавайки се на библейските пророчества. Исус виждаше, че времето почти е свършило в неговите дни. Ние виждаме, че времето днес почти е свършило. Така че да бъдеш като Исус означава да работиш като Исус. Трябва да разберем, че в църквата сме служители. Понякога идваме в църквата и искаме да ни служат. Не се изненадвайте, братя и сестри, но много често вие ще трябва да служите на другите в църквата, да им помагате, да ги подкрепите, да им помогнете да върнат фокуса си, да ги свържете с Исус. Не всички, които казват, че са Израел, са Израел. Не всички, които казват, че са адвентисти, са адвентисти. Правейки това, докато Христос завършва делото във вас и мен, ние ще бъдем готови да устоим, когато дойде изпитанието. Както Бог имаше народ в своето време, който беше готов за разрухата на Иерусалим и за всичко, което се случи, така Бог ще има вас и мен, един народ, който ще бъде готов за нещата, които ще изненадат мнозинството от хората в този свят. Брати и сестри, няма от какво да се боим. Имаме работа, която трябва да свършим. Крайно време да се захванем с работата на нашия небесен баща. Амин. В следващата тема ще говорим за трите инструмента, които Бог използва, за да ускори делото. Всеки един от вас тук е подходящ за едно от тези три полета. Снощи при мен дойде едно младо момче и каза: брат Леман, искам да работя, но не знам къде се вписвам в делото. И при вас може да е така. Следващата тема е трите полета на делото. С Божията милост ще знаете точно къде се вписвате. Искам да завърша с един въпрос.
Ако сте честни със себе си и казвате: не съм като Исус, товарът на Исус не е мой товар, Господи, моля те, дай ми товара на Исус, за да бъда като Него и да работя като Него. Ако това е, което чувствате, ще ви поканя да станете. Ако чувствате това: Господи, не съм като Исус, искам да имам товарът, който Христос има, за да може да правя това, което Христос прави. Знайте, че Исус сега е с вас и Той ще върви с вас в този процес и ще ви дава сила. Нека да завършим с молитва. Небесни Татко, колечим пред Теб, разбираме, че Ти си този, който ни е призовал да бъдем като Исус и да работим като Него. Благодарен съм, скъпи Господи, че делото може да бъде завършено в немощното човечество. Татко, моля се, нека всеки един от нас, който е станал и взел решение да бъде като Исус и да работи като Исус, дай ни вярата и коража да знаем, че това, което Ти си започнал в нас, ще го и завършиш. Помагай ни. Нека всичко, което казваме и правим, да бъде за Твоя слава и чест. Молим се, скъпи Боже, в името на Исус. Амин. Време да завършим делото, да бъдем като Исус, да работим като Исус. Дуейн Лемън.